Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където започваме една нова игра, в която ще ми се наложи да бъда фризьор. Наистина, нещо, което най-много ме очарова в играта, са физиките й. Така че съм сигурен, че и на вас ще ви хареса. Разбира се, след като изгледате видеото, играта ви е харесала, щупете лайк бутона, за да знам, че искате поредица на нея. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Виж, монстъре, след като свърша с тази игра, мога аз да те подстригвам. Какво ще кажеш? Няма да стане никога. Що? Не си го помисли. Ще забравиш въобще, че го предложи това. О, не, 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 не. Ако този клип събере 5000 лайка, аз ще подстригвам монстъра някой ден. Ама... Не. Каквото и да им кажеш и да им обещаеш, аз не съм съгласен. Аз сега да те питам. Ай! Добре, че да се подстригах, сега да не нямам заплаха за косата си. Да, знам, че няма да бъде най-лесно нещо, но... Гляй сега, ще изправяме коса. Така, трябва да застана на стола и тя автоматично ще застане на него, така ли? Ми явно така ще стане. А, не, тя сама си идва. Добре, добре, не се телепортира, има анимация играта, което... Пате, тя ходи по-мъжко от мен. Сега ще я мием. Гери, гери. Сега ще те оправим. Само не се притеснявай. Монстъре, искам да гледаш какво ще ти причиня на косата и на тебе. Не забрави да си го и помисля. Виж! Какво виж? Виждам. Чакай малко и лицето да измия. Дай малко в носа и сложи. Не мога да завъртя толкова. Това ми напомня на един от пътите, в които с брат ми бяхме на фризьор. И не му бяха сложили и тука кърпа. Както на тази. И направо почва да му плиска надолу по тялото, човек. Сега, чакай, да насапонисаме хубаво. Добре, добре, добре. Леле, то направо я пребоядисах. О, човек, толкова е сатисфайнг. Въй. Добре, добре, физиката на играта ми харесва. Тя побеля и устаря. Така, и да измием отново. Започваме отгоре. И приключваме бавничко, долу. Бавничко. И вуаля. Направо си като нова жена, гледай. Дори нямаш нужда от... Тя му ми фиксира, бе, пич, какво стана? Тя не е тотално заспа. А, добре. Апа. Жива е въобще. Виж как и отпреди и мина обаче. Не, точно... Седна си. Сега ще трябва да я изсушим най-вероятно. А, тя е дух! Тя е дух! Какво? Не се вижда в огледалото! Или вампир! Едно от двете! Не, чакай, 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 цъкни стола и ще почне да се вижда според мен. Аха! А, не, то огледалото още няма да го ползваш за цялата игра, така че няма да ще няма. Айде на сешуара. Свобода и е. Я в окото, отвори окото и го духайват. Не, не може. Ето така! Дай малко отзад. Въй, сега ще подпухне. Ще стане като овчица. Трябва да я боядисам. Какъв цвят да я боядисам? Бяло. И дай, май бяло искаш. Поне на картинката ти показваше бяло. Така. Оп, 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 оп. Е, да ставаше толкова лесно, наистина. Май я съсипах. Нещо да не направи като хората. Сега. Тази тук част. Абе, знаеш какво? Какво? Да, дай няколко различни цвята. Не, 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 няма да я съсипвам. То не. Тя защо е дошла при теб, ако не иска да бъде съсипан? Как не те беше срам да го кажеш? Трябва ли да ме е срам да го кажа? Аз съм топ фризьор! Само гледай! Леле, леле. Брат, това ми прилича на фиденце. Или на спагети. Така, продължаваме насам. Нанасяме бавничко, бавничко. Направо цялото ще я боядисам, няма да я питам. Надявам се да е доволна. Дали не аз състарих? Много. Между другото, изглежда с 10 години по-стар. Така, отново трябва да я измием, разбира се. Заповядай ми, лейди. Да, това вече го научих. Айде. Извиваме. Всъщност,
Ребърна. Сега не, сега не изглежда зле. Давай пак. Отвей насам на сешуара. Така ли, как ти беше преди месец? Ако не друго, надолу с главата и ще станеш за метла. Между другото. Трябваше в оранжево да я бъдисаш, за да изглежда точно като това. Така. Гледай, човек! Аз ти казвам, физиката е брутална. Я върти на различни страни. Спри да духаш, отпусни косата да падне напред. Тя няма да падне напред. По-скоро и така да я издухам напред. Да. Гледай! Трябва да служи цялото, възможно най-много коса отпред. Няма то. Пак се маха. Няма, няма. Ето, ето. Стой, стой, стой. А ти продължаваш да духаш отпред. Вай, милото момиче, какво и причиних. Давай да изсуши ми отзад и... Да се знае, готова е. Това според мен е подобрение. Това цвят. Сега трябва да я изправим. Преса. Ето един ultimate guide. Като си хванете приятелка, какво трябва да й правите с косата. Докато спи обаче. Да не ви хване да го правите. Ама аз първо май трябваше да й вдигна косата, за да й... Немаше идея. Изправя тази тук отдолу. Да. Сега вдигам това. Справям и тази част. Дано има и мъже. Част какво? Ще науча женската част, но когато дойда при теб, няма да съм готов за мъжката. И пак си мислиш, че ще оставя да го направиш. Аз ще те мържа. И какво? Ще ти платим после някакво обезщетение за нанесените психически травми. Опаля! Колко ще платиш? Топ е! 10 лева, не повече! Не, никакъв шанс. Ето, доволна е! Honestly, I couldn't have done it better myself. Даже казвай, че сама не би се справила толкова добре. Така, тук какво имаме? Можеш да купуваш салони. Сигурно нови уреди, нови салони, всякакви работи. $10,000. Освен косата, която си я поддържам горе-долу на десетина дни, което значи, че ходя на фризьор 2 или 3 пъти месечно, другото нещо, за което полагам супер много грижа, е лицето ми. И като стана дума за него, искам да ви представя моята процедура с продуктите на La Roche-Posay. Като аз лично ползвам марката от 2017 година насам. Те разработиха нова версия на Effaquar Duo Plus M крем и Effaquar Gel. Като продуктът вече може да се използва и от деца от 10 годишна възраст, както момчета, така и момичета. Действа след само 8 часа след прилагане и спомага за възстановяване на микробиомата на кожата. Започвам с почистващия гел за лице, като той помага за намаляване на кожния дискомфорт и несъвършенствата за склонна към акне кожа. След това измивам и взимам Effaquar Duo Plus M крема, като нанасям върху цялото си лице сутрин и вечер. А той е специално формулиран за мазна кожа, склонна към акне. До тук имаме нова активна съставка Fibobioma, която успокоява и коригира несъвършенствата. Общо взето, отделяйки 5 минути сутрин и вечер с тези кремове, може да подобрите лицето си значително. Оу, всъщност аз ще трябва да купя тази месарница сега. Месарница, и да я превърна. Месарница на фризьорски салон, много добре. Да! What? Обаче предпочитам да си остане месарница. Предпочитам да имам нещо за ядене, отколкото... Hey, не се очудвам, че ще трябва да купуваме сгради и помещения, тъй като реално това е от създателите на House Flipper. А, не ме очудвам. Буквално и анимацията са... Те са същите. Да. Добре, да си направим сега нашето лого. Как да се казва? Резникосъм. Не. Резни косъм. Знаеш какво, добре, резни косъм. Косморез? Не, косморез му кръсти. Косморез. Ай, косморез. Сега, знаеш колко трудно ще оцеля същият цвят? А, всъщност май го оцелих. Завършваме го. И влизаме в нашия салон. Като най-вероятно ще има и останали кюфтенца. Да, ето, виж, имаме да шпакуваме и какви ли не други работи. Това е фризьорска игра. Не решил в House Flipper, само дето фризьорска част. Продавам тези старите неща и ще изкарам пари от тях. Добре, добре, добре.
кой ще ги купи? Колко изкарвам? Извинявай. $50, човек. Е. Витрината е 2500. Витрината може да приема, че я купува някакво. Това тук нямам представа какво е $100. Буренцата са по 50. За кисели краставички 25. 500 за това. Това всеки би го купил. Така или не, то по принцип аз ще трябва да си купя такова. Мога задържиш. Сега. Или? Интересна анимация. Така. Добре. Тези къде трябва да ги изхвърля? Отвън. Може би с прокачката? Не. Чакай, бе, имам си кофа. Верно. Това е кофата за вглуб, нали? Да. Лесно, да. Добре. Нека, какво е спред? Брат, тя тая кофа ще събере. Гледай сега, баскетбол. Опа. Не си добър. Добър съм. Направо съм невероятен. Майкъл Джордан. Да, между другото, това беше единството дето цели, наистина. Ето и това. Гледай колко смут влезе. Добре, че работи като... прахосмукачка. Точно това ще я да кажа. Така. Давайте да доизметем. Добавили са доста интересни неща в играта. Хубаво е, че не са наблегнали само на фризьорството. Това какво е? То беше страшничко. Така. Стената. Сега малко да пошпакуваме. Штрак, штрак. И вуаля. Имаме да почистим малко прозорци. Какво стана, бе? Ето така. Мале, тия колко са мръсни. Готово. Сега ще трябва да си купим някакви неща. По принцип, ето тези тук са много популярни за фризьорски салони. Само че... гледай сега, няма да боядисам абсолютно всичко. Оп, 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 оп. Само едната стена, така. Не, не. Само тези двете. Тъй? А другата ще бъде с дървени планкове. Това е много модерно сега. Опаля. Искам да има някакъв кози вайб. Разбирам те. Малко обаче ми изглежда като сауна с това дърво. Като на земята... мисля, че това ще бъде най-удачно да сложим. Я да видим. Не, май, да. Си личи. Или? Трябва нещо малко по... ярко. По-ярко? Я да видя това. Я пробвай с това тъмно... а не, чакай, тупа няма да се отива добре с стената. Не махни от това. Това е като... имаме много малко избор. Еми, в крайна сметка, по-късно ще можем да сменим. Между другото, не ми взима пари, така че я гледай. Абе, не изглежда зле. Като беше само на една плочка, беше по-зле. Да, по-добре. Сега трябва да купя някакъв пресет. Retro hair dress, трябва да бъде ретро или Galaxy. Я да погледам как ще изглежда. Ретро, защото почва с кози неща. Ако искаш да го правиш уютно, трябва да е малко по-ретро. Да. Това е, точно това е. Купувам. Я виж за всеки случай. ти видя Galaxy. Да, видя го. Сега. Штрак. Те дори са ми ги доставили. И трябва да ги разопаковам. Как? Опа. Чакай, аз малко имам сляп на окото. Чакай, Сашо. Това штрак. Е много тъпо място за поставяне на стол. Това е голямата станция. Но ти не можеш само да си определиш къде да ги сложиш. Не. Това не е готино. Що? Много по-яко е ти да си наредиш. Така, ама все пак играем игра, която си фризьор. Хаус флипър е за това, така че предпочитам това.
Защото гледай сега. Дизайн на стая бих могъл да направя, но дизайн на фризьорски салон, бе, не знам. Ексе, едно не си бил в фризьорски салон и не знаеш е, бил съм, о, има дори запазване на часове, отварям. Гледай. Ооо. Е, затова ми трябва второ ниво. И сега идва нашият първи клиент. Който сигурно ще закъсне, разбира се. А! Пич, нещо си объркал. Това ще е трудна работа. Това ще ме ограби. Шеф. О, трябва да го обръсна гола глава. Изи пизи, лемън сквизи, гледай сега го правя. Ей, това е първият клиент, да иска да го... ...оштракам. А поне ще е лесно. Да. Давай, давай просто. Не го гледай. Тъж го гледай го, да не го порежеш. Въй, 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 въй. Какво го направих? Той не си беше много красив преди това. Така че... Да, да, ама... Аз малко не знам как се контролира тази машинка, но... Важното е, долу се опитвам. Ето, ето, ето. Почти остана без коса. А, така. През окото му минавай. Направо навсякъде. Държи. И веждите му махни. А, виж веждите дали мога да ги вредиш. Сега ще видим. Пич, искаш ли да останеш без вежди? А! Не, не можеш. Може би не, малко по-натам. Да може. Аз се изпуснал си няколко местенца, отвратително изглежда така. Ще го... Ей сега, ще го оправя, не се притеснявай. Радвам се, аз съм топ призьор. Не ги виждаш тия неща и не ти виждаш. Добре, господин топ фризьор. А той защо се беше направил като... Не знам. Прекрасен е в момента! 100 кинта! Бата, аз отивам да ставам фризьор, напускам YouTube! Тяло, приятел, даже ми остави бакшиш $120. Малко тука да пуснем прокосмокачка. Готови сме. Сега трябва да дойде следващият клиент. И скоро ще вдигнем ниво. Този път обаче мая жена. Идва полиция. Ще ти експектират. Тръгна си, тръгна си. Хиляо, хиляо! Така. Трябва да я напръскам. Добре, че поне ми показва какво да правя. Трябва да я напръскаш. Какво? С какво трябва да я напръскаш? Онова, любимото ми нещо. Ето това. С препарат за прозорци. Доместос. Човек! Това ми е любимото нещо, когато застара на фризьорският стол, разбираш ли? Така. Оля-ля. Ай, колко много коса трябва да я отрежа с ножичката ли? Това сега ще завърши много зле! Не би трябвало да е толкова трудно. Трябва си екстра некъдене, за да не мога да следваш тази черта. Ами, по средата ли къде? А, не, не, най-отгоре. А, перфектно. Давай се. Ой! Изправи. Не бе, пив так. Добре, а, добре, то, добре. Няма значение дали е накриво. Е, това е твърде лесно така. Чакайте, той е едва първо ниво. Даже не съм и... А, да, първо съм. Кво искаш? Като стана по-добър. Тръгното, на кой му пука за лесната част? Кръц, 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 кръц. Е, от тая да те видим как съсипваш някой човешки живот. Няма, няма. Чакай, че ще я обръсна тука. О, това много трудно се контролира. Ще я обръснеш. Готово, виж. Нещо не е много право, косата. Отпред особено. Абе, направо си е топ. Дай сега да я подсушим. А така, затвори очите, затвори. Да, не ми изглежда. Въобразявай си, че си отпред на Титаник. Вятърът те обдухва. Ве, има дума за обдух. Да, да е същото. Обдухвате вятър. Айде, готова е. Тази сега трябва ми плати повече. Много повече се постарах. 250 кинта, а така. Сега какво искаш? Готова си, тръгвай си. Даде ми 300. 300 кинта? Да. Диди. Аз ти казвам, трябва да напусна YouTube. И с това приключваме ден първи. Да си беше затворила вратата по небе. Да, приключваме. Е, за 300 лева не бих я карал да си затваря вратата. Така е долу. А, това е само демо версия, то играта свърши. Бях предсакан. Айде. Фризьорски салон.
Косморез затваря врати до официалното откриване. Интересно как не беше проверил. Ами по принцип Steam си пишат когато една игра е в демо версия. И така, до тук приключихме. За жалост това се оказа, че е само демо. Аз си мислех, че имам цялата игра. Уви. Така че с нетърпение очаквам да видя реакциите ви и дали играта ще ви хареса. Ако е така, ще се погрижа да имам и цялото копие съвсем скоро. Ако епизодът ви е харесал, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!